Това са хора, в днешното видео ще пробваме една нова слотка, която се казва Xmas Drop. Според мен е една от най-интересните слотове в сайта. Подобна е на рипсите, само че вместо котки е с дядо Коледовци. Така че ще купуваме бонусите днеска на нея, както ще купим бонуси на някои други слотки. Така че останете до края на видеото да разберете дали ударихме нещо. В Discord в момента имаме раздаване на $50. 5 човека от вас ще спечелят 10 напълно безплатни долара, само ако влезете в Discord и изпълните изискванията. Така че без повече глупости, нека преминаваме към видеото. Така, добре дошли в следващото видео, хора. В днешното видео ще играем много интересна игра. Xmas Drop се нарича. Това е буквално като рипсите, само че с коледни дядо Коледовци и така нататък. Общо взето имаме такива дядо Коледовци. Абе, просто като вземем бонуса ще видите. Бонуса ни е 3 такива глобчета. Тия 3 глобощета, извинявам се, ако не разбирате английски. Така че ще поразцъкаме тук на $1 и ще видим дали тая игра ще ни зарадва днеска. Видях, че миналото видео с Blackjack ви е харесал, така че може би в бъдеще ще направим още. Радвам се, че като цяло клиповете ви харесват. Не забравяйте, ще се радвам ако харесате и коментирате видеята. Така, ето това е играта общо взето. Буквално е също като рипсите, само че е с дядо Коледовци. Брутална е играта, човек. Видях я от Train Rex, ако го гледате. Нещо, което забравих да кажа в миналите две видеа, казиното приема фиат, т.е. карти, дебитни карти, както и крипто. Но главно предимно казиното е крипто. Е по-добре да депозирате с крипто. Всъщност то е реално едно и също. Но просто така е направено казиното, че да ви е по-удобно с крипто да депозирате. Така че имайте го направит, но ако нямате крипто, може и с дебитни карти, а съвсем скоро според мен ще добавят още много варианти. Така че не се притеснявайте. Има всякаква информация в Дискорда, ако не сте вътре, влезте. Даже правим в момента раздаване между другото на $50, на 10 човека по $10 безплатни. Така че ако не сте в Дискорда, влезте. Оп. 28. Нищо, поне върнахме малко от това. Поне върнахме малко до 300 обратно баланса. Маля човек. Много се изкушавам, трябва да разиграем малко баланса и сигурно ще купим някакви бонуси на тая игра, брат. Няма да го бавя този бонус. Със сигурност ще купим. Ама тая музика, братле, е много неприятна. То пък така е много мъртво, е, човек. Това е супер турбо, колко бързо е това? 38! Добре. Приемам го. Гледам да изтегля. Поне ще гледам да изтегля $50 днеска. Не знам как ще стане работата. Но ще гледам да изтегля $50, за да направя още едно раздаване с парите. За момента не търся големи withdrawове, големи тегляния не търся, просто защото с този баланс, за да спечеля много, като тегля, ако не знаете, нали, това е спонсориран баланс, но на края на сесията мога да тегля 10% от този баланс. И всяка седмица ми е лимитирано по принцип, защото това ми е сделката, примерно. Много хора говорят, нали, какви са им сделките, че играят с истински баланс и някакви такива глупости. Моята сделка е следната: 10% от баланса мога да се тегля, но имам лимит, всяка седмица ми се рестартира този лимит, защото представете си да спечелим 20 бона, ще изтегля майка си и баща си. Като имате предвид, че още не сме развили affiliate кода, не има лорд на тях, така че има си някакъв кап, който имам. Ето го бонуса, аре бако. Ама това е на турбоспин. Не искам турбоспин. Добре. Трябва дядо Коледа и това ни е лауда. Подаръка ни е лауда. Общо взето дядо Коледа отгоре. Това е добро, брат, ама това дядо Коледа трябваше да бъде отгоре, човек. Ето 5 хикс. Ама то няма скоро да го Добре, това е добро, ама $154. Това беше добро, ама нямаше с кое да го свържа, братаре. Двама дядо Коледовци. Мале, не мога повярвам, че взехме бонуса, бе, пич. Олеле!
За малко ретригър. Ай, добре. Това джусна леко. Джусна на леко. $190. $190. Браво, браво, браво. Пускаме супер турбото пак. И продължавам. Ще цъкнем още малко на това. Даже ще дигнем бета сега на $2, поне до обратно на $300. Или дали да не купим един бонус? Какво ще кажете? $220. Аре брат, какво толкова? Чай само да спра турбото, че пак ще стане проблем. Чакай, какво стана, бе, брат? Брат, Фриспир, какво стана, бе, брат? Чакай малко, бе, брат, не мога да спра турбото, гледай какво се случи, бе, Вук. Леле, $419 ударих от някъде. Даже не можах да разбера какво се случи, брат. И веднага след това ми дава бонус 4 спина пак. Какво се случи току-що, бе, брат? Бимо меча, човек, изпуснах. Гледам. Гледай, маля, 4 хикс. Това можеше да е джусър, брат, $160. Леле. Ох! Защо нямаш дядо Коледа тук, бе, брат? Мале, гледай, бе, брат. О, как така го пропуснах, бе, брат? Няма шанс, човек. $679, брат. Найс, брат. Айде. Давай още един. Да не мога повярвам, че изпуснах шибания джус $500, брат. Защо? То не трябва да работи така тая игра, бе. За какво не му изчаква да цъкне нещо, примерно? Тук лауда, брат, тук... Щеш да е добре, брат. Зарадваме още един път. Добре. 3 хикс и... Наштрака ги тук в 116, добре. Ако върнем парите от този бонус, поне ще съм доволен. Няма с колко го свържем това. 4 фри спина, добре. Харесва ми. Ма нямаме... брат. Много гадно върви това, брат. Още един. Да го дигнем на 300 или? На 300 ще го дигна, брат. Да стане ентертейнинг, мале. За вас, брат, за вас купувам шибаните бонуси, брат. Защото ви е интересно. Сега ако не даде нищо... бе, брат, на 300. На $3 бед. Дай ми джус. Виж. $60 ми дава това, брат. Един само ми трябва, брат, тук. Не, това ще е мъртва вратка ли, бе, човек? Стига, бе. Не, бе, молята не де, бе. Няма лайлда. Виж къде е лайлда горе, брат. Няма с кого го свържем. $30 от това ви вадим. Това е трагично, бе, човек. Пак няма лайлд. Леки работи, брат. Ще купя още един. Последен, ако не даде нищо. Може и да сменим направо играта, брат. Тук се наиграхме според мене. Ако не даде нещо. Гледай, 4 дял Коледа си, никакви лайлдове, брат. Гледай, никаква връзка, почти не направихме. Бе, брат, дай ми няколко дядо Коледа си, нареди ми ги, бе, брат. Зарадвай ме, бе. Кой това е, човек? Ало, какво става, бе, брат? Добре. Последен път, брат, пробвам. Брат. Моля те, бе, човек. Дай някакъв 10 хикс. Дай лаудо, бе, брат. Не ми ги дай така тъпо. Майко. Няма, то ми даде ония 500 и повече не иска сега да дава, човек. Дай ми ония 500, гледай. Не мога да свържем нищо вече. Маля. Баси мъртвилото, човек. Дали да не го поиграем още малко това? Ще го поиграем. Ама чая да сваля бета на един, брат. Това е много гадно, брат. Обрана.
Обрана шибаната игра. Ма че ето бонус гейм. Ето бейс гейма ни сега е турбо, бонус гейма няма да ни е турбо. Аз съм просто олигофрен. Аре пич. Сега е момента да се докажеш. Сега е момента да се докажеш. 11-ка. Отначало показа, че иска да да, ама един път ни пусна, ама сега втори път. Аре, вкарай му още един път, бе. Вкарай му още един път, аре, бе. Какво става, бе, човек, аре, бе. Не иска. Ама то много бадно. Знаете ли какво сменяме играта? Купих бонус на Ханта в Анубис. Да видим дали ще ни върже. Всичкия баланс сложих тук. Ако върже, брат. Ако върже. Деца вика. Или... Ама аре дай... Добре, лавата. Тя да ги стопи, ама трябва ни мултиплеери ни трябва тук. Мултиплеери ни трябва тук и то много. За момента нищо не се появява. Момента в който се появят тия лечета и ни рестартва фри спиновете. Това ни е мултиплеер, 1 х мултиплеер е в момента, което получихме. Всеки път, когато излезе някакво купче, това е 4 х мултиплеер. Ама трябва да излезе, когато се настакват малко. Всеки път, когато излезе някакво купче, ни се рестартират фри спиновете. Като цяло така работи играта. Не, моля да не умирай. Окей. Ама ни трябва някакъв по-сериозен джуз тук. Добре, 3 х. Трябва ми лава е тук да ги стопи. О, добре, това е 2 х. 8. Аре, пич. Трябва да дава на и тия двете, защото са най-много. Какво е това, братле? Мале, какво е това, брат? Ужас, човек. Браха ни току-що. Ти си луд, брат. Добре. Окей. Това е единственият шанс да си върнем парите. Мамасита, малко приличаш от семейство Адамс, ама няма проблеми. Ще избуташ. Това не е единственият шанс да върнем малко кешовици тук. Сега е всичко или нищо, брат. Сега е всичко или нищо. Просто какво да стане без сайт бетове. Нямам пари в момента. 2 лева нямам да се усмихна, брат. 2 лева нямам да се усмихна. 2. 2 ми вади. 10, брат! 10 ми вади! Любой човек. Естествено, брат. Това е ужас, човек. Моля. Току-що ме направиха да сам да хъркам, бе, човек. Сега ще бъсне, нали? 21, добре. Да бяхме останали. Оуен, брат. То няма какво остане. Оуен сме. Или печелим тая ръка, или сесията не приключва тук и сега. Тук и сега приключва. Аре, Уенсдей Адамс, ти си. Покажи какво можеш. Добре. Това е добър старт. Няма, бе, брат, как така ще знаеш ти, бе? Няма шанс, брат. 21! Майко! От турците ми! Господ е българин днеска. Молата няма... Ако има Асак, брат, ще се побъркам, честно така. Ако има Асак, съм без думи просто. То свади 4000 Асака, брат. Няма шанс тя да има в момента Асак, брат. Молята. Хора, моля бе.
Сесията ни приключва тук, дами и госпожа. Драматично приключва нашата сесия, ама това е положението. Надявам се това видео да ви е харесало. В Discord имаме раздаване на $50 за всеки, който използва кода ни в сайта. Така че влизайте и ще се чуем в следващото видео. Чао, чао!